Са, като гледаш кадрите на Кефил Локомотив, става пределно ясно, че не винаги прави така. Или поне го прави така да не си личи. Но пак има хора като типа на Тери Ричардсън, който аз не харесвам изобщо. Нито като фотографски резултат, нито като философия за живота като цяло. Но той също, в смисъл, пича прави някакви милиони на година, снимайки с вградена светкавичка, автоматичен режим и така, но... И го превърна в собствен стил. Да, но той го превърна в собствен стил, защото просто това му отразява на неговия характер и начин на живота. Тъй като ми е много интересно като личност, аз изчетох някои интервюто с него, бях се помогна. И него, това, което си има начинът, по който го правим, рефлектира абсолютно това, какъв тип човек е той. Дано да е следващата стъпка, защото сега като си погледна кадрите от поленти, я сложи, ме е срам, искам да се скрия някъде. И мето, като минат 1-2-3 месеца, нещо, което всъщност ми харесва, си казвам, аз съм направил нещо, което всъщност не е чак толкова зле. Мина 2 месеца, като го погледна, искам да се скрия някъде и хората да забравя, че аз съм показвал някаква така срамна снимка. Това според мен се случва с абсолютно всеки, ако щеш, творец, не само фотограф. И неща, които човек е написал, после му изглеждат глупово, и неща, да, които човек е... Че така, въпреки, аз по никакъв начин не мисля себе си като творец, защото аз не създавам, в смисъл не съм тези, които... Това, което говорих преди това. Тези, които могат от нулата да създадат нещо, аз мога да регистрирам, в смисъл това, което успявам да правя. Но в The Bang Bang Club точно това беше посланието, в крайна сметка, че това, че просто го наблюдаваш и регистрираш, всъщност може да промени света после, по един или друг начин. Да, окей, но когато става дума за репортаж и за стрит, да, говоряки за фешен нещата, там също има там са двете, нали, двата потока, двете различни неща. Едните са такива като мен, които не могат да създават, защото аз не мисля да се различа някакъв креативен човек, защото не съм, в смисъл. Идам от друг бекграунд, аз съм политолог, нали, биш полубанкер, ако за 2 месеца опит мога да се каже, че нещо и международни, някакви такива неща, които бяха съвсем. Аз никога при живота ми не съм до преди 2006-та цената, не ми е минало изобщо през главата, че мога да занимавам с нещо такова. И че мога да бъда някакъв тип, не искам казвам, просто човек, който създава нещо. И от една ще не мисля за себе си като за такова, защото просто не съм. Аз не мога от нулата да създам нещо, както много модни фотографии и рекламни фотографии. Мога да го правя това нещо, се служа с някаква идея и окей, това правя. Аз трябва да го видя, за да мога да го регистрирам. Смисъл, естествено имам случай, когато имам някаква идея, но тя... Тоест да, окей, аз винаги имам някаква идея за това, което правя. Но тя е толкова мъглива и непостоянна, че в крайна сметка повечето случаи крайния резултат са съвсем различен. Особено ако няма някой арт директор или някой такъв, който да ми скача на главата и да ме натиска. И това правиме, не се разсейваме, нали? Това е. Защото аз колкото и да имам някаква идея, която ми харесва и съм се подготвил за нея, ако щеше и проф, каквото и да е. Ако снимайки нещо друго ми хрумне и нещо друго ми привлече вниманието и си кажа, окей, почвам да правя това, защото забрам първоначалната идея и се продължавам за това, което регистрираш, защото аз съм от регистриращите. Хора от типа на Ла Шапел и всъщност, който от големите модни фотографии да се седиш, повечето от тях са от създаващите тип, не от регистриращите. Линдберг е по-скоро някакво изключение от правилото. Така че всъщност извода за мен е къв, ако искам да стане някой от големите, трябва по-добре да се научи да създавам нещо. Бързо и качествено. А кои са големите, които все пак са те променили или си последвал или си решил да се влияеш от тях или просто харесваш? Аз не се реш, не мога да решаваш да се влияеш от някой. Даже аз съзнателно ще опитвам да не допускам чак толкова някой да ме влияеш, защото все пак копия много. Със сигурност имаш косвени учители макар. Да, със сигурност. Значи, те се променят с времето. За последните години страшно много ме кефи стила на една шведка фотографка, тя живее в Нью-Йорк, Камила Акрън, страшно добра, не човешки добра, не е така, са адски поетични такива, адски естествени. Тя снима само с естествена светлина, с един бар ефектора. И всъщност последните неща, които прави в Южна Африка, бяха точно такъв тип мрежа, защото съм го видял. Не, просто има места, където просто това е подходящия начин да го направиш нещо.
България, примерно, изобщо в по-голямата част от Европа, естествено светлина не е толкова хубава, не е толкова красива, да пада по такъв ъгъл, няма такъв цвят. Ти е просто кофта експириенс да снимаш естествен светлина. Докато в Калифорния, да речем, или Флорида, или Южна Африка, или има такива места, където се будиш сутринта, виждаш някакво, пати светлината, нали? И си кажеш, но това няма как да го разбира с както си кажа. И така, тя по някакъв начин ме повлиява. Преди Хелмут Нютън ми беше повлиял много, въпреки че аз такъв тип агресивни, секси, нали... Не знам това е подходящо дума също за него. Да, агресивно, секси, но не си падам много с него. Много рядко съм снимал такива неща, то отдавна съм, в това началото го правя. Ми харесваше неговия поглед върху жените и върху света като цяло. Значи той ме повлиява, може би. Ервин Перес, наистина. От модерните... Има едно от много фотографчета, Мати Маркус, те са на върха на вълната сега, много са хип, много са тренди, много са им. Всички се спукват да ги викат, правят някакви пати на магазини като пари, но те са адски пари. Въпреки че те също, това е идеалният пример за хора, които не са техничари, ама грам. И въпреки това са в топ 5 или топ 10 на света. Техниците много наистина не мога да харесва, защото при тях има пак силната жена. На жените винаги са не са като на... Кой да дам за пример, ако са такива по-ли умряли жени, меки. При тях има силна, агресивна жена, така, която знае какво иска. И тъй като на мен и в живота такъв тип жени ми харесват, предполагам, че по-съзнателно затова ми харесва този тип регистриране на жената. И както при Хелмут Нютън също, при Хелмут Нютън жени са някакви ебати коравите копърата. Но да предвисно отивам по някой нов фотограф, дори неизвестен такива, които аз не пропускам се ръчка за интернация, за едната камера. Хора и има страшно много хора, които ми харесва как снимат. И това от една страна е окей, защото е мотивиращо и да готови. От друга страна е леко депресивно, защото си кажеш, по-пари на 1 милион човека в света, които са много по-добри от мене, къде съм тръгнал аз, особено на местата, където се случват нещата, т.е. Нью-Йорк, Париж и Лондон. Там са с лопата да ги гледаш, то с лопата да ги гледаш такива, които аз съм на мой на малки стадион. На малки представления на стъпа, така че... Но това е адски амбицираш. Няма как да стигнеш до the very top, ако не си в Нью-Йорк, Лондон или Париж. Това. И няма как да го заобиколиш това, защото значи, самото снимане и самия акт на снимане е около 3% от това, което един моден фотограф трябва да прави. Нетворкинга е много по-голяма част. И създаването на контакти е някаква огромна част, ходене по партиите и такива всякакви евенти, фешистки е също някаква огромна част. И колкото и да не ми хареса, това е адски важното нещо. И така, освен това, добрите фотографски агенции, които наистина могат да изстрелят на върха, са в тия три града. И то и те са 5-6 агенции, които е абсолютно невъзможно да стигнеш, освен ако вече не си някой, не си адски добър, не си известен цяса. Така че да, това е което ме чака, освен ако в един момент да ми писне, да ми реша да зарежа фотография, защото наскоро имах такъв проблем. И към кое ще се върнеш? Политологията или банкира? Не. Друга е следващата граница. Киното, ама не по начина, по който го правят. Значи, страшно ми е забавно, в момента всеки втори моден фотограф се хвърли на видео вълната и всички правят едни абсолютно безсмислени, безпредметни видеа на моделки на забавен кадър, с които си приподобно. Или силен дефокус. Правят нещо, да, с играй. И е адски забавно, защото такива неща в момента в интернет ги имат милиарди. Ама милиарди. И всичко отидаха на Canon апарати, които са видели, всички се фърлиха да стават видеджи и кинаджи, но това нещата не стават толкова лесно. Значи за видеото трябва да имаш преди всичко да можеш да разказваш история. Преди всичко. Значи техническата страна, майната и това се научава. Нямаш момент да разказваш история, а повечето модни фотографии го нямат. Включително и аз за сега, особено го успея съм научил. Няма как да правиш качествено видео. Затова всички тия безпредметни, безполезни, никога не нужда клипчета, които дори големи имена правят. Значи като изключим хора от типа на Ник Найт, да речем, или Линдберг също прави, но те го правят по съвсем друг начин. От време оно, а те си режисьори, не са фотограф, който е фанал фотоапарата и решил да снима видео. Не? И аз съм вече видео човек. И не става така. Така че аз почна да се занимавам с това, ще по един съвсем друг начин и нали просто от съвсем друг край на спектъра ще почна. И всъщност това е нещо, което
искам да опитам сега да правя. И за последната година нещо всъщност голяма част от времето и усилията ми отива в литература по въпроса. Също аз даже няма фотоапарат, който сте го видел. Също не има една съпомерка, която е така за подводни снимки, но на кеф я се използвам, като трябва да се стигна за спомен. Тя снима 720p видео, мога не я да използвам. И няма много разлика с 5D Mark II и другите такива, които. Но всъщност мен не ми интересна техническата страна. Не искам да съм оператор или DP или нещо такова. Интересно ми е режисурата, интересно ми е разказвам към истории, тъй като аз съм... Това не е предел, мога да говори за себе си в камера, може да това е като по-интерес. Това е интервю за теб, така че спокойно. Това не е интервю. Чувствай се комфортно. Това е интервю за това, което хората ще видят. Аз... Знаеш, какво е интересно, че аз не... Предел, че ще използвам аз. Нещо с гледа, че верно е това, което хората казват, че като удариш 30, почваш вече да познаеш себе си малко или много. Аз след малко почвам от 2 седмици, ставам 31. И сега лека по лека почвам малко да разбирам кой е този човек, с който живея по 24 часа. Повечето хора близки до мене ме виждат като някакъв супер егоцентричен тип. Което до някъде е така. И факт е, че всяко мое значение почва с аз, това аз. Но това всъщност не е това, което аз съм. И не е начинът, по който аз създавам себе си, градя себе си, като личност. Да, може би точно обратно. И не знам това по какъв начин позира това, което прави, това, което снима. Защото не ме интересува всъщност. Да, ето това отношение си ме просто не ме интересува хората, които мислят това. Изобщо. Никой от хората, които са... това харесва и да мисля по този начин, че никой от хората, които се остави нещо след себе си, било то в изкуството или когато ще теш област на живота. Дай да говорим за изкуство, защото фотография пушка на изкуство. Нито един от хората, които се остави някаква следа в историята, не са го правили заради другите, заради масите, ми са го правили само изключително за себе си. В какъв ред не ми се трябва да говоря това? Да, че удрики 30-те почнах да опознам малко себе си. И да, за киното точно това е, че адски ми е интересно разказването на историите на другите. Дори в пърън, както аген, бидейки много конфликтна личност, интересни са ми историите на други. Аз затова и като почнах да снимам, снимах портрети и хора на улицата, защото и всъщност в интересно, в началото, когато снимах само това, аз прекарах повече време, говорейки с тия хора, отколкото снимайки. Тоест всичките ми стари улични кадри, портрети и тези, които са по портрети, а не на много време на улицата, в повече от тия случаи портрет е било финалното нещо след един половин часов разговор, че нещо беше. Сеща се приема една бабичка в Милано, някаква много готина бабка, една така на цъкана, на токана, направена с шанчета, с очилца, така седи. И аз си говорих с нея нещо от първа 3 часа и слушах цялата история на семейството си, и който има и да се прави така нататък, преди да й направя два кадъра. Или всякакви такива истории се срещам. Въпрос на човек, който го снимам в това село, в руската граница. Или приема имам една много любима, два или три много любими кадъра, които един от тях го има в тази изложба, другия беше в предната. На една турска баба, баба Шекер, която не я снимах много близо до границата с Грузия. В източна Турция има някакъв бат и дивото място, нали? Азия от всякъде, защото нищо европейско. И с баба Шекер аз си говорих с улоти време, нали България, на преподача или преподачка с кой вече, баба 2-5-6. Но си спомня нейната история много живо и тази жена събира лешници в жила ден по 12 часа на ден, лешници, нещо такова. Някакви ядки събира по 12 часа на ден. Аз се снимките как ги сушени и такива големи пътнища. И въпреки това не живее в някаква безумна мизерия, край на нещата. И въпреки това е някакъв страшно готин, усмихнато, шазарен човек с някаква епати позитивната енергия, с която ще окей. Това и се вижда в кадрите, които ме прави, защото има някакво усмихнато, което е. В същото време аз, даже миналия път, миналата изложба, май ги бях сложил двете бабички заедно, италианската бабичка, с която трябваше да се говори 3 часа, и турската бедна бабичка, италианската в цялата Луи Витон, в не знам си какво е. И разликата от двете италианска бабичка, те са турсички, така свитли. Така че, да, това е което ми е интересно и винаги ме е брал. Разказват ми истории и от тази гледа точно киното е това, което може би ще е следващата граница. Не знам, сега си кусим, горе да ще го направя, не знам, просто от години и нещо не сам мисля да прекъснато за това
да се образовам, не само супер, прогледайки качеството на кино, аз вие съм бил страшно запален киноман, но напоследък почвам по друг начин да гледам филмите, дори старите ми любими филми, почвам по съвсем друг начин да гледам от тях, но по да анализираш ме, ако щеше и не знам, и да се разбера как Торнаторе или как Вон Кар-вай успя да направи това, което правиш, от като гледаш филм на Вон Кар-вай и след това ти трябва да 5 часа да се вземеш. И като гледаш филм на Торнаторе, си кажеш, добре, малко стане как този човек успява, защото той предава някакво филмото, има една любов към хората, която всеки един кадър прозира и се чуеш как го прави този човек. И там като техническото няма нищо общо на случай. И при двата режисьора, или при Търсем Синкл, третия ми любимец, техническата част няма нищо общо. В смисъл, те, да, окей, при Вон Кар-вай има странни светлини, странна композиция и така нататък, но при тия хора, т.е. специално при Торнаторе и Вон Кар-вай, историите са някакви страшно грабещи и са визуализирани по някакъв начин, който е безумен. И затова гледам тия филми по 15, 20, 50 пъти, анализирам всяка една, всеки един кадър от тях и се чудя как би се го направили. И дали някога аз ще мога да направя нещо такова. Така че ето тия хора са и много по... преди това, като ме питаше за фотографите, които са ми оказали влияние. Торнаторе, Кар-вай и Търсем Синг и още някакво режисьор и Фелини, ако щеш. Са ми оказали много по-голямо влияние в начина, по който сне и по който вижда света, колкото модните фотографии или дори стрит фотографите и моите фотографии, които много харесвам. Много тъпо изглежда отстрани някой, който ти се признал открито, че иска да стане богат и известен моден фотограф. Също да съм известен, не ме интересува. Интересува ме съм богат. Обаче, за да си богат моден фотограф, трябва да си известен моден фотограф. Това е толкова няма. Честно също. Еми да, и също всички се стремат към това. Не знам дали си го признал точно, това аз си го признал. Така че много е смешно и странно сигурно отстрани някой, който това си го казва, не окей, аз съм богат и известен, да снимам готови пички по цял ден. Вече не, това всъщност частта с готвените пички да ги снимам по цял ден не ми е това, което ме кара да правя това, което правя. Но сигурно много странно да чуеш такъв човек и казва, не и също с историята на Еди Койси, после който снимам през 2007, много подейства, но малко му наистина е така. И тия неща, ако се абстрахирам от това, което правя за си печеля кинтите и за да карам напред и да постигна до някъде, където искам да стигна, ако се абстрахирам от това, което всъщност по никакъв начин не е аз, не човек, който аз съм. Много по-истинското и много по-стойностното за мен са другите кадри, другите истории, другите неща, които са ми се случили. И да, също благодаря на това интервю, сега пак продължавам по някакъв начин да се дам сметка за себе си за някакви неща, които ми се случват. Също беше би толкова по-добре, като бях на 20 рай, защото не се замислих. Повярвай ми и аз така. И това ще всички сме така, не знам. Добре, благодаря ти много и успех на изложбата. Благодаря, ще срам да те видим утре на изложбата и надявам се да има позитивен фидбек и да ви харесат скромните неща, които показвам.